Здравейте, българи! Нека първо да честитим новото управление с министър-председател Румен Радев. Може би знаете, че най-големият олигархен кръг стои зад него, като Копейкин. Знам, че сега ще кажете, ама това е пропаганда. Ама тази пропаганда е реалността. И сами ще се уверите. За съжаление, този, на когото най-много народа разчита, ще остане най-големият разочаровник. Казвам ви го. Неговата потайност е очевидна и толкова преднамерено ясна, а че нещо не е както трябва. И след време ще се уверите в правеността на думите ми. От едни олигарси се отървахме да ни се натресат едни други дърти олигарси. Винаги ли виждате, те се въртат от партии на партии, бивши министри, бивши комунисти. Направо, какво да ви кажа, направо толкова много разочароващо, че нямам думи. Направо, това е една от основните причини всъщност да напусна държавата, заради този олигархичен кръг, който не позволява развитието на държавата. Вие си мислите, че ще имам някакво развитие. Няма да има. Вземете 600 евро и си мислите, че това е нещо. Направо 600 евро е нищо, бе, майка. Просто за 600 евро дори вече не можеш да си купиш тоалетна хартия. Ти като платиш разходите за квартири, толкова вода и то като погледнеш, то за тебе всъщност няма нищо. Мама ви да е, увеличихте всичко в тая държава. Нива ли е срам, бе? Българи, събудете се от тая будна кома, бе. Да ви се не види на мама ви, да ни казвам къде. Айде, вземайте си тая държава в ръцете и да ги вземе, да ги предушим и те мръсни комунисти, където правят нови партии и създават същите структури. Ще ви се не види. Това е причината да не живее в тъпата държава, гадна. Или се вземате и в ръце, или направо да се предавате там по дигайте ръцете и да ва мачкате, да ва тормозят и после без да имате право на вод. Ясно ли ви е? Идиоти! Карате ме направо да обиждам. Сега ще видите, сега ще едете труда на вашето изкупление. Дъртите комунисти отново са на власт. С ново име. Айде да ви е честито новото управление. Айде да видим какви лайна ще ги изсерат и те. И после ще се бити по главите. Трябва ви един не такъв истински мъжки вожд, като мен, с дясна и лява силна ръка. Трябва ви един Крум. Може би да съм аз новия Крум. Ще изкопая нови закони и правила в тази държава. Айде, да ни е честито новото комунистическо управление. Честито, българи, ящи си сега плода на вашия труд, който излизахте да стъчкувате. Делян Пеевски завзел парламента, Делян Пеевски завзел прокуратурата, Делян Пеевски той, Делян Пеевски, но и вие казахте, че Делян Пеевски е завзел цялото управление. Да не би случайно да е завзел и обществените тоалетни. Мама ви! Айде сега, Делян Пеевски няма да го има. Айде да видим кого ще намерите за нов обвинител. Айде, наивни простаци.